При нас е едно познато лице от света на бойните спортове, Димитър Илиев от спортен клуб Аргос. Митко, така, твоите впечатления от днешното събитие, доколко то помогна така за подготовката за предстоящия републикански шампионат и какво очакваш ти от шампионата? Ами, като цяло, това е хубаво мероприятие. По-нататък ще работим да се прави по-често. Галю, Красо, както и всички клубове работим по въпроса. Колкото повече играят общо взето в залата си играят едни и същи хора, малко или много се познават, пазят се, приятелчета са. Тук има малко по-други хора, макар и дори да са срещнати на ринга. Имаше тук малко по-силни, в смисъл некоректна игра на моменти, но затова сме останалите треньорите тук, да се може да се коригира. Колкото повече играят дечурлигата, колкото по-различни противници играят, толкова по-добре за тях. Какво очакваш от предстоящия шампионат? Ами, предстоящия шампионат ще дадем всичко от себе си, пък каквото стане. То ще се покаже. Благодаря, успех ти, пожалуйста.